Здравейте! Аз съм Руслан Георгиев, а днешното DICE видео е от любимите ми, в които ви запознавам с бежични колонки. Това е 160-ватовия рейв, производство на Anker. Anker Rave идва в сравнително голяма кутия, която го виждаме на преден план, заедно с ключовите му характеристики. А на гърба имаме описани малко повече от основните му качества. Има мощност 160 вата, технология, която подсилва баса, свири 24 часа с едно зареждане, интелигентно подава ток към устройствата ви, има рейтинг IPX4, водоустойчивост, светлинно шоу, което се движи съобразно музиката, апликацият SoundCore, която би ви позволила да се ползвате от максимума от възможностите. Има възможност да свържете две колонки като лява и дясна или да свържете множество колонки и да звучите огромно партии. Може да свържете повече от един телефон. Има индор и аутдор режим и може да бъде поставена, изправена или полегнала. В комплекта са включени самата колона, захранващ кабел с дължина 1,40 м, напълно стандартен към 220 В, лесно може да се смени, ако бъде загубен или повреден. Има книжка с сейфти информация и подробно, но доста семпло опътване. Разбираемо какво и как може да правим с нея. Плюс насока да си свалим SoundCore апликацията от App Store или Google Play. Колоната е с размери 552 на 322 на 310 мм. Тежи 9,8 кг, сравнително тежичка е, но вътре разполага с батерия 20 000 мАч, която се пълни за 4 часа и ако не споделяте ток към телефона си, може да свири 24 часа с едно пълно зареждане. Също така разполага и с големи говорители. Имаме два баса с размер 5,25 инча и две пищалки с размер 2 инча. На гърба има и отечка за баса. Корпуса е изработен от солиден матиран поликарбонат, здрав и устойчив от към надрасквания. Отстрани имаме брандинг SoundCore. От другата страна има и малки гумени крачета, на които е предвидено да стъпи. На дъното разполага със същите. Отпред имаме метална решетка, която пази говорителите и цветните светодиоди, които кънтяват по целия край. По средата се намира и бял светодиод. А на гърба разполагаме с солидна дръжка, с която може да го хванем и да го носим. Има отечка за баса и гумено капаче, зад което се крият портовете. Имаме порт за захранване, две USB-та, едно от които разполага с IQ технология и преценява коя е оптималната мощност за устройствата ни. Второ USB, което подава 2,4 ампера мощност и в което е възможно да включим флашка натоварена с MP3 и да слушаме от нея. Имаме чинчове вход и изход за звука. Те ще са ни необходими, ако искаме да свържем повече от две колони да свирят заедно. Ако включваме две в стерео режим, това се случва безжично. Разполага и с вход за микрофон, който може да използваме за караоке или да използваме говорителя при презентации и събития. И тук се намира и ресет бутонче. Отгоре е позициониран контрол модула. Имаме голям потенциометър, с чиято помощ да регулираме звука. По-малък, с който регулираме ехото на микрофона. Бутон, който активира и спира бас буст функцията, такъв с който да контролираме светодиодите. Три контрола за плейбека, плей пауза, предишна следваща песен. Бутон, с който да накараме да търси Bluetooth устройство, такъв с който да изберем източника, от който да свири. И power бутон, над който имаме светодиоди, които ни указват с какъв заряд разполага. Pairing процес е стандартен. Включваме колоната с задържане на power бутона. Посрещане обещаващо. Натискаме Bluetooth бутончето. След звуковия сигнал вече я виждаме в настройките на апарата си в Bluetooth секцията. Посочваме я и потвърждава, че сме свързани.
За да се възползваме от максимум от възможностите, може да свалим SoundCore апликацията. В нея може да я добавим. След като добавим колоната в апликацията, ни посреща основен екран, на който виждаме самата нея, с колко заряд разполага и дали се зарежда. Отдолу имаме бутон, чрез който може да контролираме осветлението, да е включено или изключено. Може да изберем различните режими. Някои от тях, които са едноцветни, може да изберем и в какъв нюанс да бъдат. Има възможност да ги укажем дали сме на затворено или навън и да включим Bass Boost. В ляво има интересен панел, който ни води в Light DJ режим, в който има възможност да си играем с осветлението, както и да активираме звукови ефекти, с които да разнообразим партито и събитието, което водим. Още от тук разбираме, че звука, който може да очакваме от колоната, е много сериозен. Имаме и още един панел отдясно, в който се съдържат три партии игри. Има възможност да играем истината или се осмеляваш, да завъртим бутилка или категории. Нека да чуем как звучи, като пуснем музика. Първо нещо с живи инструменти, Ten Feet, Ganja Plant, Top Down. Нека чуем нещо малко по-басово и синтетично. С малко по-пространствени вокали. Мога да кажа, че Anker Rave е една страхотна колона без конкуренция в своя ценови клас. Като качество на звук и мощност бих я сравнил дори с Boombox на JBL, която е двойно по-скъп. В това може да се уверите на място в магазина ни на Стара планина номер 5, където да я чуете с познати и любими ваши парчета. Ако ви е допаднала, може да си поръчате от сайта ни DiceBG или да я закупите на място в търговските ни обекти.